Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на House Flipper. Както помните от предния път с тази огнехвъргачка, леко изгорихме тревата и все още не е поникнала, така че повече това нещо няма да го използвам в моята къща. Сега да отидем на този прекрасен лаптоп и да видим какви оферти имаме. Къща, която е малко далеч от плажа и къща точно на плажа. Долг и Стейзи винаги са мечтали да имат къща с гледка към морето. Също така и техните деца. И са купили къща, която има гледка към морето от терасата, но се нуждае от ремонт. И разбира се, искат да използват моята помощ за реновирането. Вече разбира се! Да видим! Тия камъни малко ме плашат отстрани, но нищо. Добре, да видим гледката към морето. Мога ли да отворя? Не, реално с това нещо мога да се върна в къщата си. Ако това е централния плаж, защо има камъни и защо няма нито едно заведение? Добре, да видим все пак първият етаж. Оле, майко! Тук все едно някакви пияници се събирали да играят белот и да пият. Така, насам какво имаме? Детска стая с две легла. Баня! Банята обаче много ми харесва. Много готино е направена. И трябва да я пребоядисам в бяло. Това си ми е брутално. Пак ще ме карат да разсипя къщата. Имаме спалня за ремонт. Това предполагаме е килер. Да, точно така. Който нищо няма да се прави, ама разбира се. Да разгледаме. Аз малко се позагубих. Тук имаме друга спалня. Така. Това може би е най-яката къща, която можех да взема. Хора, това е брутално. Ама разбира се, на терасата няма какво да се слага. Трябва да оставя просто и така. И това реално е гледката към плажа. Хубаво е, честно казано. И спокойно. Ами реално имаме само тук да вземаме решение, така че това ще бъде за цялата къща, предполагам. Да го направим. Жената иска модерно, а мъжът иска старо и традиционно. Чакай малко, бе, брат. Това е къща точно пред плажа. Няма шанс да бъде старо. Модерно. Така, штрак. И сега разбира се да разкараме почти всичко или това поне, което можем. Тия неща не можем, тия не можем. Ми добре, тези ще ги чистим явно. О, леле, мале, поне се лъснаха. Тук пода е някакво изгнило душаме. И настърниваме мукет. То все едно с кални крака са се качвали. По-логично ще е да има пясък, а не такава черна мръсотия. Но няма значение. Желаят от нас стените да бъдат в бяло и да имаме ето такива тухлени панели. Искат ни 20 плочки. Окей, да ги започнем от сам. Ами, мисля, че го съчетах доста добре. Точно от половината на кухнята го направих небесно синьо. И ето тук, където идва другата половина, си започват плочките. До тук. Че иначе, ако трябваше да сложа плочките до ето тук, до тук, небесното синьо нямаше да мине на 100%. И ще трябваше да мацам по някакъв много странен начин. И затова по-лесно ми беше така да го направя. Като разбира се трябва да оправя и ето тези тук места, които ще бъдат в бяло. Усещам как бюджета за тази къща ще ми стигне едвам. Така, да сменим пода. Защото не мога да го понасям, просто това е отвратително. А това е другия вход. Така. Опаля. А, добре. Поне са сложили еднакъв пот с кухнята, че иначе щеше да бъде отвратително. И само с смяната на пода, вторият етаж стана доста по-свеж.
а като пребоядисаме ще стане брутално. Чакайте първо да гледам обаче какви предмети имаме да купуваме. Виждаме ето тази огромна електрическа камина. Той е леко сивкав, но аз смятам да я взема в чисто бяло, тъй като трябва да бъде във ъгъл. Разбира се, ето този ъгъл. Че този тук ъгъл има врата, тук също има врата и тук има врата. И няма да бъде удобно, така че единственият ни избор остава този ъгъл. Така, ами да започнем с панелите първо. Да видим горе-долу как ще се получи. Ох, поне се редят адски бързо. 15 трябва да наредя. Те са точно 15. Сега как да го направим? Това ще се зачете ли? Да, зачита се. Още едничка трябва да сложа. А, лошо ето тук. И разбира се, за да не е само тук, ето така. Опала! Не! Забравил съм! Едно съвсем мъничко място. Ай колко мразя така. Добре, вече наистина сме готови. Това да го запалим и остана да купим само новото обзавеждане. Нямам идея защо не ми дава да разкарам старото. Ще се опитам да го преместя ето така. И дали сега ми го отчете, че го няма реално. Не! Всъщност не ме кара да купувам нова маса, тъй че тази масичка мога да я оставя ето тук отвън. Ще бъде хубаво, ако мога да извадя и тази. Ще видим. Трябва да купя два такива дивана. Моля, защо два? Оле-ле. Аз къде ще ги наредя два дивана? Имаме и един такъв по-малък. И разбира се, него няма да го има в същия цвят като големите. Имаме килим. Тъй като кухнята е синя, предлагам килимът да бъде също син. Но той е много малък. Имаме цветя. Ох, разбира се. Едното цвете нека бъде тук. Тук. Така. Имаме още едно. Бе, много цветя, много чудо. Така. И още едно видях. Това нека бъде в ето този тук ъгъл. Картини имаме. Тази изведнъж е мега голяма. Това е нещо друго. Абе, то може и другите да са фен размер, нямам идея. Ей, така са добре подредени. Даже може би една идея малко по-вляво. Идеално. И по-ниско, че така са малко над полилея. Ванята също имаме да пребоядисваме. Това ще стане за секунди. Ей, сега ще видите. Няма да бъде завършено на 100%, но поне ще бъде красиво. Штрак. Муцка. Така, както виждаме сега, искат от нас само още един диван и това другото. Което ми е много странно, ако го поставя на терасата, дали ще го зачете. Я да видим. По принцип не би трябвало, да, не трябва. Така че ще се наложи да приложа идеята, която имах. Тази маса ще замина отвън. Ето така. Тази малката маса ще дойде вътре. Тук обаче няма осветление, затова ще си включа фенера. Опаля! Идеално!
Имаме си лятна трапезария, която е на терасата. Тази маса идва ето тук. Тези двата стола само ще ги обърна. Те ще бъдат такива допълнителни, ако някой се нуждае. Този диван ще се събере ли? Не. Нищо, сега ще оправим. Ето така. Опа. Или пък всъщност имам друга идея. И тъй като стаята е наистина голяма и винаги има как да се стигне до терасата, защо пък да не ето така? Нещо по-различно. Нещо, което не сме правили до този момент. Така, нека пуснем лампата само. Опала. Тази идва ето тук. Тотално промених структурата на стаята. Но реално от тук може да се мине за терасата. От тук също може да се мине за терасата и от тук. И... не знам, така единствено мога да използвам и двата дивана. А пък имаме и един трети, който забравих, ето този. Който реално не се съчетава с нищо. Затова него мога да го поставя ето тук, в този ъгъл до камината. Че другаде, не знам къде мога да му намеря място. Правя го по този начин, тъй като ако сложа един диван тук, а другия там, този е различен от тези двата. И не може да се съчетае направата на едно хубаво местенце за масичката и диваните. И поради тази причина просто ги слагам по средата на стаята, този в този ъгъл и сме готови. Реално няма какво да се прави повече по тази стая. Така изглежда доста модерна и на мен лично ми харесва. Не е това, което сме свикнали, обикновено да правим. По-различно е, но пък става. И сега трябва да скочим през парапета и да слезем надолу, за да оправим другите няколко мизерни стаи. Тази маса не ми дава да я продам, окей. Явно са свикнали да играят на нея белот, на нея ще си играят. Чакайте, тук дори нямаме смяна на стената. Имаме да махнем тази лампа и да монтираме някакви неща. Тъй като горният етаж е целият бял, тук ще го направя сиво. Че иначе не ми се връзва цялата къща пък да я правя в бяло. Опала, готови сме с боядисването. Време е да купим и предметите, които играта ми иска. И аз съм харесал ето тази с някакви цветя. Изглежда ми такава летничка и приятна. Само ще бъде хубаво, ако играта ми позволи да я купя. Играм. Моля ти се. Май трябва да преместя масата малко. Оп. Добре. Готови сме. Опала. Добре седи, направо идеално, даже тази маса я поставям ето така по средата. И имаме още няколко простоти, като този телевизор. Защо изобщо е телевизор в тази стая, ако не е тайна? Поставям го на тази стена. Имаме и диван дори, и 4 стола. Интересно. Охо, ето тези ми харесват. Грабнаха ми погледа. Така, ще ги сложа ето по този начин. Пък, не, всъщност ще трябва да наредя масата по същия начин, както беше един стол в този ъгъл. Един тук. Слагам масата по този начин, защото играта ми иска и диван, доколкото видях, а дивана няма да го лепна по средата на нищото. Затова ще го сложим ето там. Ще бъде в кремав цвят, за да бъде в тон с масата. Вече реално мога да завърша своята поръчка, но няма да го правя. Имаме да вземем ето това, което също нека бъде кремаво. Къде да го поставя обаче? По-добре дивана да стърчи малко, отколкото обаче това да го сложа ето тук. Това ще бъде поставено ето така, секунда само, телевизор ето тук отгоре.
Това ще бъде поставено ето тук. И така стана доста по-добре. Защото ако дивана беше от тук, трябваше да сложа телевизора отгоре. Обаче много по-удобно да се седне на диван и да се гледа телевизия, отколкото на стол. И затова просто сложих столчетата и масата от тази страна, дивана от тук. И закачалката тук. Имам още едно последно нещо, което е... Отново закачалка. Защо? И това не мога да разбера. Защо винаги ме карат да купувам неща, които вече има реално? Ще я поставя тук. И отново трябва да бъде в някакъв кремов цвят. Обаче има в тия странните цветове, които не ми харесва, разбира се. Така. Еми, добре се получи. Да влезем сега в първата стая, която е детската. За нея ми искат само да премахна това и да поставя друг предмет. Ето този шкаф. Трябва ми в бяло. Добре, поставяме го моментално. Ще пребоядисам, само че нека първо оправя... Не, всъщност директно ще пребоядисам. Тук са не ми дава да пребоядисам от... Тъпото лекло ли? Местия го отвън. Какво да се прави? Трябва да боядисам. И сме готови тук. Така. Стаята стана доста по-приятна. В тази баня трябва да сложим бяла стена и ето такива плочки. Тук поне са го преценили малко по-добре. И реално стана хубаво. Само трябва да боядисам останалата част в бяло. Ето така. Даже ми остана. Еха, супер. Абе аз бях взел едно бяло, за да не купувам друго. Ама всеки път давам пари. Добре, последни две стаи. Тук имаме доста. А тук какво имаме? Той тук имаме доста, окей. Продаваме това и този ще става китарист. Добре. Охо. Охо. Тук съм определено на страната на бащата. Подът ще бъде тъмен. Интересно ми е къде ще свири с тази китара в толкова тясна стая, ама окей. Чакайте. В какъв цвят трябва да бъде стената? Още не са казали, значи ние трябва да го определим. Я да разгледам и панелите. Аз мисля, че някой от тези панели би бил готин, така че да пробваме. До сега не съм правил такива. Така. И тази част тук я боядисвам в тъмно синьо. Определено тази стая ще стане много готина. Малко е тясна, да има нищо. Да видя сега основните неща, които трябва да купя. То почти нищо няма, честно казано. Легло. Такова ще взема ъгово. И го слагам в този тук ъгъл. Абе, това е много малко шкафче, честно казано. Изглеждаше по-голямо на снимката. Мога и да отварям вече. Китарата да му изберем сега. Ето така. Това реално е оранжево, а не червено. Аз искам червено да го направя. Червено. Червено. Това за кое? Аха. Нека си остане така. И ето по този начин. Да. Доста се откроява. Добре. Над леглото, разбира се. Ето така странично. И трябва да купя много-много изолатори, както виждате. Преди това обаче някаква лампа. Черна лампа. Опаля, да я включим. Бюро. Мале, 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 тази стая стана много претъпкана. Коя е предната част на бюрото обаче? Ето така, може би. Имаме нужда и от стол. Така ще се събере.
И едно цвете, разбира се, защо да няма цвете. И сега трябва да налепим много изолатори. Ето така е по-добре. Окей, готови сме с тази стая. Влизаме в последната, в която се надявам да не изникват някакви нови глупости, защото имаме и малко бюджет. А! Какво да забравих да... А, не сме дикнат вода, окей. Ето такова сиво. Тази врата води до килер. Добре. Ау, имаме две ъгови обаче. Ау... Еми ще са ъгови, ама без да бъдат долепени до ъгъл. Какво да се прави? Едното може да бъде долепено, ама другото не. И какво остана? Една картина. Бррррр, елка е много голяма. Той емката е много голяма. Абе. Бум. Това ще бъде най-спокойната стая. И като за стена ще му лепнем едно и такова розово, приятничко, спокойно. Добре, много ще ми извиняват, ама килера не мога да се занимавам да им оправям. Така. Ами, нека отново обобщим какво направихме по днешната къща. Нещо не е завършено. Интересно какво ли е то, сега ще видим. Това е банята на първият етаж, спалнята. Тук имаме... Оу, ето какво съм забравил. Ето тези. В сино трябва да ги взема. Тази стая ми харесва може би най-много. След което имаме ето тази детската. Това май трябва да го считам за всеки дневна или нещо подобно. Втора всеки дневна, защото горе имаме друга. Всичко за този момент изглежда завършено на 100%. Качваме се горе. Тук също е завършено. И изглежда много готино. И кухнята. И доколкото виждам, няма нещо, което да не съм направил. Пък защо ми показва, че не съм готов на 100%? Нямам никаква идея. Така, за момента печалбата ми е $12,000, така че да завършим днешната поръчка и да видим какво сме направили. 1% липса, нямам идея къде е този 1%. Бум! Уля-ля! Колко по-яко е! И любимата ми стая, разбира се. Това също не е никак зле. Охо! Много по-модерно изглежда така. Банята. По-добре е реално, да. Другата баня. Тя май не... Ааа! В нея две плочи забравих да сложа. По-скоро не ми харесваше. Ето какво съм забравил. Ами хора, до тук ще приключвам с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!